Здравейте, приятели! Тук що предишния клип спря, защото не може повече да продължи. Не знам колко време беше. И това е втора част на играта. Затова. Аре, по-бързо, няма ми това скоро. Аре, дай газ. Аре, ще го миним, бе, няма как да не стане. Аре, минаваме. Ще го минем с всичките дини. Дай газ. Аре, сега погълна надолу. Не. Останаха ми поне две. Две от 6. Дай газ. Готва. Разгеле. Има една диника. Това е нещо. Има. Бъга му деба. Чакай. 3000. Ябаре го духни. Аз не мога. Къде еба? Аз ще ви събера през кривия макарон. Ако смислиш, че ще го събера през кривия макарон. Аре, едната диника отпред са вози. Това е добро.